нещата на Толкин са много подходящи за театър. Ние няколко пъти сме се опитвали да правим такива неща, да правим сценки, театрализации, драматизации на парчета от Властелина и Хобита. И има много, много удобни, много подходящи моменти за това нещо. Една сценка с Талиесин, с Самознай. Помните Талиесин, който въплащаваше Леголас и викаше чайките, чайките. Беше върховно. На последния фест, заедно с Мира, Мелиндор, направихме една сцена, две сцени всъщност, от Билбо Бегинс. Срещата му с дракона и срещата му с Амгъл и с гатанките. Мелиндор направи тогава направи две кукли, направи Амгъл и направи Билбо. С една рошева жълта коса беше Билбо, много симпатичен. Дракон не можахме да си направим, макар че измислихме няколко варианта. Единият вариант беше да вземем драконовата маска на един от лакпарите и да си я нахлупе на главата, за да играе змея. Обаче вместо това си ползвах само ръката, с едни червени шалове обвързана. Аз пък още с нощи си го помислих. Езерните хора. Да. Тези жалки търговски червейчета са намислили да ми скроят някакъв по-дълъг номер. Да, това са само езерните хора. И пък аз не съм дракон, а някакъв нищожен кущер. Не съм минавал надолу цяла вечност, но скоро ще ги споходя. Добре. Добре, Бурец Дачо, може би Буре се е наричало кончето ти. А може би не. Но във всеки случай беше доста отхранено. И както казваш, си не видим. Но то не беше. Да не забравя да ти кажа, че миналата нощ изядох 6. А останалите ще заловя и ще изям в най-близко време. Най-ярки спомени са ми оставили представенето на картите, колодата на Толкин. Колодата на Толкин беше супер сполучлива и това не е случайно, защото като традиция на фестата да играем карти, аз даже съм пропускал интересни теми, защото имало много спорени игри на Белот. На покер сме играли точно именно с колодата. На последния фест в Борисовец също играхме карти. Това пак е едно от нещата, които показват колко е приятелска атмосферата. Също един страхотен конкурс за лембас. Там бях съдия, за мое голямо щастие. Опитах лембас от по 4, мисля, че бях 4 различни рецепти. И това беше вълшебно. Това беше страхотен момент за мен. Конкурсът за лембас беше моя идея. И аз участвах в него. Трябва да призная, че такива неща трябва да правим повече. Беше супер интересно. Това е практическа част. Ти влизаш в средната земя, готвейки лембас. Не спечелих, изключително разочарована останах от това нещо. И това беше пример за това как медията не внимава, когато идва да отразява събития като Толкин Феста. Спомням си, че тогавашният Толкин Фест беше доста добре рекламиран, 2008 година, и имаше много статии за нас в вестниците. И в една от статиите пишеше, че сме били около 300 души, което е много далеч от истината. Пишеше, че сме готвили лембас, в който сме слагали риба. През 2010 имаше една тема на Елирина за несполучливите илюстрации по творчеството на Толкин. Значи, може би не се казва точно така темата, но беше изключително интересна, защото имаше разни неща, като Том Бомбандил Барбарон на токчета балетист. Освен това, доколкото си спомням, Берен и негова приятелка бяха правили също сценка, свързана с Берен и Лутиен, да, естествено, с епонимните им герои. По-ярки спомени имам като че ли от темите, които са получавали като дискусии. Например, конкретно сещам, че беше на втория фест. Спорихме вечния въпрос за балрозите. Имат ли аджева крила, нямат ли, летат ли, не летат ли. За палантирите също така, за произхода им. Спомням си за лекции, но най-ярките ми спомени са всъщност
дискусиите след тях и за разказите за тия лекции, отколкото самите лекции, което може би не знам какво говори за качеството ни. Винаги се хубаво, като се включат повече хора и като цялата публика участва, става по-неформално. Макар че атмосферата винаги е била много приятелска. На първия фест участвах, доколкото си спомням, с представяне на езиците на Толкин. То беше продължение всъщност на темата, която представих и на семинара на Риненор. Но по-конкретно говорих за измислените езици от Толкин, за писмеността, която си е тема, която винаги се е радвала на широк интерес. Беше 2010 година, когато Берен изнесе тема за... Сега пак може да греша в точното заглавие, за флората и фауната в Средната земя. И се завихаха някакви дискусии от рода на къде в Средната земя има подходящ климат да се отглежда кафе, откъде хоббите си отнасят чай, пиратите от Умбар, еквиваленти са примерно Сингапур и така нататък, кой е Китай на Средната земя, Индия. Всъщност съм правил само една тема за фест и тя беше нещо като обзор на фенските филми, правени по Толкин. Има доста филми всъщност, които са супер неизвестни и аз прекарах няколко месеца търсейки някакви такива фенски филми. Имаше филми от по 2 минути, имаше и по-дълги филми, като The Hunt for Gold, нали, който тогава всички знаеха за него. Има и порнофилми правени по Толкин. Не съм говорил много с тях. Помня, че имаше една страхотна дискусия. Това беше на първия Толкин фест, 2005-та. Една страхотна дискусия за ролята на Толкин в фентази обществата. В неформалните общества. Как хората на по 15-16, които те първо се занимават с някакви фентази related неща, всъщност попадат на Толкин, откриват този свят. И как Толкин общото привлича хората? На първия фест, който присъствах, който беше 2008 година, мисля, че така се пада, да. През последния в Пловдив. Пожинах голям успех и направих фурор в игрите с въпроси, въпреки че както винаги съм леко неадекватен в това отношение, но имах късмет, аз съм си късметлия. Си спомням също игрите. Тогава все още книгите ми бяха пресни и имах смелостта да участвам. Конкретно тази, която си спомням, бяхме разделени на 2 отбора. Да ти кажа, обаче не се сещам дали спечелихме или се губихме. Обаче беше много спорно до самия край. Участвах също на един от софийските фестивали в една игра, просто защото имаше някаква книга на Пратчет като награда и се изкуших. Иначе се изложих тотално. По-късно игра с въпроси имаше 2010 година, първия фест в София, в Червената къща. Там не се представях особено време, хората се представях по-добре от мен, но накрая имаше един епичен двубой с Чефо, в който Чефо загуби с съдийска подкрепа в моя полза. Игрите с въпроси са върху произведения на Толкин, като това не са задължително най-известни произведения в Вселена на пръстените и Хобит. Имаше въпроси от незавършени предания от Силмарилион. Въпросите са интересни, като зависимо от това кой ги е правил, кой ги е писал. Може да се срещат някои много интересни неща, като не може да спомня нещо за рождения ден на лелята на Фродо или нещо от сорта. Тук може да се бъркам точно какво беше. Срещате по-лесни въпроси, като тези, които аз обърквам, естествено.